Здравейте, приятели! Пак ти с мене. Да знаете, че има нова песен с Анди Студио и съм там. Абе хора, вие знаете, че вече участвам на Анди Студио, хора. Аз съм ги видял. Вчера ходих до София и вижте, приятели, че съм ходил до София. Даже имам се скарвам, вижте ме. И съм ходил, хора, до това, камо викаше бе, до Анди Студио. Хора, видях Анди, Дани и Криската. Хора, знаете ли, за първи път ходих. Сега даже съм фен на тя, хора. Даже знаете ли, че има такова, бе, че София е много добре, там има много приятели. Вече искам също да ме видите новата ми песен на Анди Студио, на Ава Берт и тая любовната песен. И също пърс това, нали, че ще ми даже, ако искате хора повечето клипове, ще ги очаквам. И то повечето харесвания, да се абонирате на канала на Ава Берт и на Анди, Дани и Криската и Азе и Дени. Да знаете, че пак си видих, хора, и ще бъдем при Анди Студио. Така че аз вече съм там, ще ми видите мене, че аз също ще правя видеа. И ако ще го видите този видео, ще видите, че съм при Анди Студио. Моите близки фенове. Да знаете, че моите фенове са Анди, Дани, Криската, Анди и Дени и Азе, хора. И знаете ли, че съм вече при Анди Студио? Знаете ли? Да, вече съм там, при Анди Студио. Аз съм ги видял. Този ден ходих до София и съм видял Анди Студио, хора. Аз съм видял Анди Студио, да го знаете. Никой не може ми повярва. Това е свидетелство, да знаете, хора. Има нова песен, да знаете, и да ми чуете новата песен на Анди Студио. Чао от мене, до утре.